Серкан Боскурт е суфи учител, вдъхновил десетки търсещи души от Европа и Близкия изток да поемат по пътя на себепознанието чрез сема. Той е типичен представител на обвитите в тайнство пътуващи дервиши, които от векове кръстосват пътищата на Средиземноморието, разпространявайки скритото знание за безсмъртие и щастлив земен живот. Вашият северен възел е в съзвездието Лъв, разположено в осми дом. Смисълът на вашия живот е да разкривате тайните на отвъдния свят чрез масово и зрелищно изкуство. Как го правите? Още в много ранна възраст, благодарение на семейството си и моят учител в началното училище, бях осъзнал своите танцови умения. Започнах да танцувам от 4 годишен, а в началното училище започнах да изнасям танцови представления. На 7 годишна възраст дори изнасях представления пред стотици хора. Продължение на години танцувах и бях хореограф на различни турски народни танци, латино танци, а по-късно и на модерни танци. В момента съм хореограф в градския театър, а през последните 6 години, за да достигна до повече хора, снимам танцови филми. Чрез тях имам възможност както да споделя своите умения, така и да оставя наследство от филми с различна тематика. Освен всичко това, започнах да пиша за тази своя опитност, като така достигам до хората и по този начин. Слънце в съзвездието Водолей, разположено във втори дом, където са Меркурий и Марс. Оригинален, ексцентричен и нестандартен човек сте. Бунтар и самотник. Лесно ли живеете със себе си? Всъщност, да живееш със себе си е и лесно, и трудно. Но още от малък, винаги съм искал да опитвам и преодолявам трудностите. Вместо да приемам всичко, което е възприето в обществото като истина, съм предпочитал да изследвам, да се противопоставя, да мисля обратно на приетото, т.е. какво би станало, ако мислим различно. Дори това е една част от моята артистична дарба. Необходимо е винаги да оставам сам, докато пиша танцови постановки. Това е моят период на търсене, задаване на въпроси, на творчество. Когато съм сам, мога да творя повече. Задавам въпроси относно себе си, живота на хората, природата. Дори сега разсъждавам по въпроса с COVID-19. Какво може да се направи или просто наблюдавам хората и след това мисля върху тези неща, когато остана сам. Понякога отговорът се появява като танц, понякога като текст, понякога като зрелищно изкуство, а понякога дори и като проект за фестивал. Ето защо обичам моментите, в които оставам сам и съм щастлив от тях, защото тогава мога да творя. Луната, символ на човешката душа, е в знака на Везни, в дома на висшето човешко познание. Кога и как за първи път навлязохте в духовния свят чрез изкуството? В университета, в Виенската консерватория, учих танцова педагогика.
Дипломната ми работа при завършване на обучението беше върху софизма и сема. По този начин, имайки възможността да правя сема, осъзнаването на духовния свят се улесни още повече. Забелязах, че танцуването е вид поклонение за мен. Везни е най-високо поставеният знак в хороскопа ви. Тук са Юпитер и Сатурн. Вие имате труден, но успешен живот. Успяхте ли да намирате партньори, чрез които да утвърждавате себе си? Всъщност да. Желанието ми постоянно да търся, задавам въпроси, да откривам и творя нови неща, понякога ме поставя в трудни ситуации. Но около себе си имам приятели, които обичам, които ме разбират и ми помагат в създадената от мен философия Арада, за което съм благодарен. Асцендентът ви е в Стрелец, гражданин на света сте, но и духовен пътешественик. Защо преминаването на граници ви прави щастлив? Всъщност се чувствам сякаш не принадлежа никъде, а заедно с това, че принадлежа навсякъде. Пътувайки сред различни култури, успявам да придобия ново познание, както и да споделя наученото до момента с хората, които срещам. Съзвездието Скорпион живее в 12-ти дом, там, където душата среща Бога. Разкажете за вашите мистични преживявания. Още от много малък се чувствам близо до мистичното поле. Правейки открития като творец, или както и при танца, има едно сближаване. Когато застана на сцена, за мен няма граница между зрителите и самата сцена. Бъдайки заедно и споделяйки, смятам, че всичко това е едно цяло. Също така си представям нашите различия като различни цветове. В този смисъл, събрани заедно, ние сме като една шарена красива дъга. Именно от тук, заимствайки от софизма, започнах да изграждам една философия с наименование Арада, една разработка, с която се опитвам да обединявам хората чрез изкуството. Освен философската страна на Арада, това е и фондация, която помага на хората в нужда. Правим и международен фестивал на изкуството, в който творци от различни култури се събират на едно място и споделят своите умения. Това събиране и споделяне е много необходимо за всички нас. Чрез изкуството взаимно се подобряваме, задълбочаваме, споделяме и лекуваме. Много съм щастлив, че работя над такъв проект. Тук, запознавайки се с вас, Центърът за себепознание ми помогна още веднъж да опозная себе си. Наистина, чрез моите практики и представления, успявам да помагам на хората да се опознаят. Но идвайки тук и правейки танцовите упражнения, имах възможността да се опозная и мистично. Смятам, че да изслушваш хората е умение, а аз мога да изслушвам. И изправяйки се лице в лице, все едно срещу огледало,
Взаимно си помагаме в себепознанието. Мисля, че успявам чрез изкуството и мистичното умение за слушане да постигна това. Ето защо да бъда тук и да се запозная с вас, за мен е голяма възможност и съм много щастлив от този факт. Шанс сизлери танамак ве бурда олмактан долу и чок мутлив. Благодаря ви за гостуването. Желая ви любов и светлина. Много благодаря. Усетих това много добре тук. Надявам се отново да се срещнем.